Така. С кмета на Самураново сме във връзка с разрастването на пожара над Самураново и Бистрица в Рила планина. Ще го попитаме за последната информация, която има, но лошата новина споделена снощи от доброволци от хора на терена, че пожара неконтролируемо слиза към долината на река Бистрица, което е вододайната зона на Дупница, Бистрица и в момента пожара, всъщност от самото начало, гори в части от вододайната зона на самото село Самураново, където и без допълнителна стихийни бедствия има проблем с водата почти всяко лято. Каква е информацията, която последно може да кажете за пожара? Като площ не мога да кажа, защото чисто организационно се наложи да съм тук на място в селото и да мога да организирам извозване на доброволци, ако се наложи да качвам някакви материали, инструменти за гасене, въобще да съм част от организационната работа на пожарогасенето. Но в събота и неделя бях там на место. Изключително трудно за гасене. Изключително голяма площ гори. Сега специалистите отчитат само засегнатите части, обаче според мен там, дето е горяло, ще изсъхнат дърветата, въпреки че не са горели, защото сушата ще стане много голяма и те ще изсъхнат от липсата на вода и на влага. Това, което казвате вие, вододайните зони са по-ниско, но водосборните зони, за да има вода надолу, има водосбор от цялата природа наоколо. Вчера аз не бях се замислил по тази тема от цялата еуфория и напрежение покрай пожарогасенето, организиране на гасени, въобще самото ми участие като гасач в първия ден, в който аз участвам. Но вчера и днес, както вие отбелязвате, този пожар може да доведе до по-нисък дебит на вододайните зони. Да намали водата в вододайните зони за години напред, защото това са мурови гори, там дето гори в момента. Мурата се развива изключително бавно растящо растение, изключително ценно за нашата природа. В момента губим едно от най-ценните места, които имаме, като дива природа в Рила планина. Но обнадеждаващото е, че днес има голям екип от мотористи, около 20 мотора, които в неделя свършиха много добра работа, ограничиха сранцеви пожарогасители, ограничиха пожара в един много труден участък, който човек пеша не може да мине. Те минават с мотори, с раници, пълни с вода. Така, чести почитания за всеки човек, който е горе, независимо дали е професионално обвързан с такива стихийни бедствия или напълно доброволно се качва. Но вчера при силния вятър видяхме, че дори и един хеликоптер, който гасеше вчера абсолютно неуморно, е недостатъчно ефективен. Чести почитания към екипа, разбира се, на борда, който влиза в една непрогледна пелена сиво-червена, но е неефективен. Реално погледнато, дори и този хеликоптер в момента. По какъв начин време е да кажем, че този по земя пожар няма да може да бъде загасен достатъчно бързо, така че да няма наистина вече драматични последствия не само за гората, като дървета и разбира се и животни, които се губят в момента там, но и за водата. Защото в момента в проблема с водата на Дупница, Самураново и селата на община Дупница, ако е управленски, то след това наистина ще бъде от това, че няма да имаме достатъчно вода. Да става въпрос, как да поискаме летателна техника и международна помощ? Защото без такива, видно, няма пожара да бъде ограничен достатъчно бързо. Там на терен за пореден ден е господин Джартов, който е на много висок пост в пожарната, не знам точно какъв е, от София, и той преценява кое как да се организира. Международната помощ не е ли по-скоро политическо решение и къде са политиците в този случай?
това не е в моите компетенции, не мога да кажа. Това трябва да каже някой политик. Аз, въпреки че съм кмет, съм обикновен човек и по-скоро моята работа е оперативна. Не мога да кажа, не съм запознат с това. Мога да кажа друго обаче. Като обикновен човек смятам, че дори по-рано, преди 2-3 дни, трябваше да се организира цялата налична техника. Дали българска, дали да поискаме от някои съседи помощ, трябваше да се реагира по-бързо с... Ние още втория ден настоявахме за хеликоптер или за летателна, друг вид летателна техника, за да може да се спаси максимално да се спаси територия, по-малко да изгори. Но това по причини, които не зависят от нас. Аз и дори като доброволец мога да се посоча, защото такива са ми възможности, такива са ми функциите. Можеш минимално да помагаш, не можеш да нямаш такива правомощи, нямаш такива компетенции, които да приложиш за да помогнеш, да вземаш решение. Но цялата налична техника. Ние сме в Европейски съюз, може да поискаме помощ от всяка европейска държава, която е по-добре подготвена за това нещо. Все пак това са белите дробове на България. В момента горят най-високата планина в България, гори на най-високото. Дано нали, да завали скоро дъжд, защото в момента пожар е на много голяма площ, в непристъпни местности и е невъзможно да се угаси. Абсолютно невъзможно да се угаси с човешка намеса. Да. В момента ни, по последна информация, нали, че нагоре се правят просеки, вече тръгват булдозери, които отделно ще нанесат на здрави гори щети, но все пак това е един от техниките и технологиите за ограничаване на горски пожар. И това няма да помогне. Това ще помогне на доброволците. На доброволците и на хората, които са на терен, защото с джиповете могат да ги изкарват по-близо до самия пожар. Плюс това се използва стар път от едно време, който е бил използван за дърводобив и щетите ще се минимализират. Т.е. няма да изцяло из гъста гора да се минава, ще се минава по щадящи маршрути, така че хем да може да се изкачват повече видове моторно превозни средства, хем да се нанасят по-малко щети на самата природа. Но това ще помогне, защото можем да качим повече голямо количество с техника на пожарната до по-голяма близост до самия пожар. Това трябваше, може би, с тия простики да се реагира по-рано, но чисто организационно нещата отнемат време. Надявам се, пак казвам, надявам се днеска мотористите да помогнат, защото в неделя направиха чудо. Ограничиха пожара в едни морени огромни, които благодарение на това, че качваха вода неуморно през целия ден, имаше и доброволци, които поемаха ранцевите пожарогасители и ограничиха, спряха огъня да влезе в много гъста гора. Колко души нагоре тръгнаха с мотоциклети? 20 на мотористи са. От тук се е записал един доброволец пеша, който е от София. Като общ брой на хората, които участват в пожарогасенето, трябва да кажа някой горе, който е на терен и е запознат с ситуацията, но видях, че отиде същия ЗИЛ от вчера с войници. Предполагам, че има и войници около 20 на човека. Някой народен представител или друг властовик, политик потърси ли ви в тези дни? Без да казват имената или не? Няма да го коментирам. Търсят ме всеки хора от всякъде. Истината е, че най-много помагат хората на терен. Така, аз пак насочвам разговора към това, че в момента, освен да се, защото в Фейсбук видяха Амин дано завали,
Но дядо Боже и да ни помага, ние сами ако не си помогнем, няма как да се случат нещата. Насочвам разговора пак към това, че в момента ни е нужно политическо решение. Нужно е Министерски съвет да поиска помощ международна или да се изпрати още налична българска техника. А в момента аз хеликоптера не го чувам. Това трябва да бъде заявено от хора, които разбират от пожарогасене. Това лежи на плещите на господин Джартов. Ако той реши, че има нужда от допълнителна техника, той трябва да заяви, че има нужда от такава и тогава вече да се задвижат всички институции по реда. Да. Това зависи от хората, които все пак разбират от пожарогасене. Ние, като аз, примерно, участвам в гасене на пожари по 10 на година, като кмет. Това ми е 5-та година на кметуване. Значи 40-50 пожара съм участвал. Имам някаква представа, но крайна сметка те са специалисти, те решават. Те са учили за това, те са подготвени за такива ситуации и те решават. Ако те решат, мисля, че няма здраво мисля човек в България, какъвто и да е, да каже, не, ние няма да поискаме, защото еди какво си. Ако специалистите кажат, трябва техника, трябва техника. Казаха, трябва булдозер, трябва булдозер. Разбира се, без да ви обвързвам с моето мнение, видяхме долу в селата покрай морето сега буквално преди седмици, месеци, че докато се разчиташе на уменията, селата изгоряха. Когато вече се наложи политическо решение, пожарите бяха овладяни за буквално отрицателно време на фона на трагичните събития преди това. Добре, нещо друго да кажете? Искам да благодаря на всички, които участват в пожарогасенето. Това са много хора. За мен нещо, което ми прави впечатление, но не съм го казал до сега в медиите, има дами, които са доброволци и участват доброволно в гасенето. За мен е изключително изненада. Нали, тук от Самураново участват малко хора. Вчера и днес, понеже е работен ден, не е имало хора от Самураново на терен, като доброволци, но дамите ми изумяват. Отиват дами и гасат в най-високата част на планината. Те са от София. И от София, от други места. Не знам точно. Имаше няколко дами. Една сигурно знам, че от София. Те са такъв отряд, които ходят по доброволчески отряд, които ходят по гасене на пожари, участват в други такива инициативи, като събиране на капачки за бъдещи и така нататък. Но това ми изумява. Дами, които идват от много далеч, за да помагат да гасят. Също искам да благодаря на мотористите, защото те помагат изключително големи усилия. Там е труден терен за каране, въпреки че те са подготвени, имат нужните умения и качества и техника като мотори. Те също направиха голям фурор в неделя. Задържаха пожара. Ние до сега можехме да имаме още декари изгоряла гора в посока изток, северо-изток и север насам. Така че благодаря на всички. Искам да кажа на хората, които са от редиците на пожарната, че вярваме в техните способности. Нямаме друг избор. Дано да са взели най-правилните решения и да се случи най-доброто за ситуацията. Апелирам да са смели. Ако трябва още един хеликоптер, Ако трябват от некъде самолети, да се направи всичко, което да не се желят средства. Защото, крайна сметка, водосбора отгоре ще намалее, това го казват. В момента се решава бъдещето на питейната вода на Дупници на селата. Да се вземат... И разбира се на въздуха, защото ние се концентрираме на нужните мерки, даже да се застраховаме с мерки, за да може да се ограничи пожар. Той не може да бъде изгасен. Това вярвайте ми, че това не може. Всичко гори, земята гори, под камъни гори. Не може да се... Но да се ограничи щетата. Това е. Да. Иначе във връзка с дамите, може би тогава със сигурност не си бил кмет, но не си следил, когато гасиха Витоша преди 15 години. Тогава женския отряд, може би, има нещо общо сега с тези дами, показаха изключително професионален подход, смелост, бързина и адекватни действия. Жени и доброволки участваха в гасенето и на двойния пожар в Рила, в
участъка на природен парк Рилски манастир преди няколко години и също бяха похвалени за уменията си. Не знам дали са същите дами. И пак казвам, чести почитания на всички професионалисти и доброволци на терен и на всички хора, които полагат усилия за овладяването на пожара и намаляването на щетата. Но призива е за още техника и ако има достатъчно загрижени политици за българската природа и вода и въздух, да се поиска международна помощ.